Платон дели хората на три вида. Такива, които са живи, такива, които са мъртви и такива, които пътуват. Ние в Друмомания по здравната телевизия Кот Хелт сме от последните. И точно за това аз, Магдалена Гигова, ви каня на път. А музеят на водата на същото езеро ли се намира? Не, музеят на водата се намира в южната част на града и представлява една 9-етажна кула. Много интересен музей. Аз лично имам афинитет към музеи. Преди време, преди да дойда в Китай, имах една мечта да посетя 5-те най-големи музеи в света. Радвам се, че успях да си я осъществя, но продължавам постоянно да откривам нови интересни музеи. Шанхай е град с над 100 музея. Ханчжоу има някъде към 35-40 и музея на водата е един от най-интересните, просто защото не е толкова срещан. В него има малко изобразително изкуство, но основна част е историята на канала, който е свързал Пекин с Ханчжоу и съответно търговията, която се е развивала по него. Защото в миналото е било по-лесно да се предвижва стоки с кораби, отколкото по пътищата. А най-малкото се избягват и разбойници, които могат да пръчкосат стоките. И този канал е изиграл много важна роля в икономиката на Китай. Интересно е, че като се обикаля музея, се качваш спираловидно в тази кула и отгоре се разкрива много хубава гледка към реката и се вижда и самото западно езеро. Музея е много нов и някои дори местните ханджоуците не го знаеха, когато качих снимки и казват: "А, къде е това?" Викам: "А това е във вашия град. Как може вие да не си познавате града?" И все пак е обяснило. Това е малко градче, само около 14 милиона. О, да, сравнено като си има предвид... Шанхай 25. Като си има предвид, че китайците се придвижват на малки групи по 2 милиона души, наистина е едно малко градче. Ние ходихме там в няколко градчета, които са типично гранчарски. Интересното беше, че цели семейства и фамилии развиват това гранчарство. И са четвърто, пето, шесто поколение гранчари. Да, и ти става толкова неудобно, ако влезеш и не купиш нищо. Имаше и, забелязваш една такава тенденция, един от друг копират. Имаше гранчарски ателиета, които произвеждаха някакви много специални неща. И той казва: "Ето това баща ми го е правил и аз го правя сега и никой друг не го прави." И ти го обяснява и го показва и ти наистина не го виждаш никъде. И ти показва примерно как, виж, ти виждаш грънец, нали, една глинена купа. И същевременно, когато сложи отзад лампа, тя става прозрачна. Чудо, чудо, истинско чудо. Едното от ателиетата, в които влязохме, беше на няколко нива, като тия градовете, за които си говорихме миналия път, подземните. Подземните в Кападокия. И то е, да. Ей, знаеш ли къде ходих? Къде? Видях го в един турски сериал, виж как ми скача, защото беше в същото градче. Има един музей на косата. Озвучаваме един турски сериал и там казват, че ще отидат да видят музея на косата. И някой там от местните ми казва: "Ми, той музей на косата е тук. Е тук на съседната улица." Не ми позволиха да снимам, защото отрязват ти късче коса. Виж как веднага ми скочи в друга посока, но е много интересно. Отрязват ти късче коса. То е толкова малко, колкото при кръщене, като се отрязва от косичката на бебето. Завиват го в хартия. Ти си пишеш името, годините, адреса, ако искаш и телефон. Влизаш, той е като огромна осветена пещера с много коридори. Всичко навсякъде е покрито с листчета, коса висяща, кой колкото е позволил, защото имаше и такива огромни по дължина кичури, и написани. Ма толкова е изумително да го видиш това нещо. А не ли малко зловещо? Ма как да не е зловещо? Като... То е като някакво гробище седнал на животни, защото ти виждаш само козина от всякъде, обаче виждаш почерци, които са милиарди.
казаха ми, не знам, примерно повече от 15 години или 20 години ли го правят този музей. И всеки, който иска, ти можеш и да не оставиш, можеш само да погледнеш. Но не ми позволиха да снимам.